В този епизод празнуваме 8 години от рождението на Дани. Днес ставам на 8 години! На тази дата станах майка за първи път. Аз и Габи се постарахме да направим украста, докато Дани спи, а сега ще го събудим и ще го пранкнем. Пред всяка работа няма отим в Плейдей, трябва да празнуваме вкъщи. Ще му кажем, че рожден ден няма да има, децата няма да могат да дойдат, защото сме объркали с датата, с поканите и реално ще празнуваме само вкъщи, затова сме направили тази украса. Гледайте, за да видите как ще реагира Дани на този пранк. Его и другото. Какво има тук? Какво е това? Оле, кой събори цялата украса? Ето, това е диването в нашата къща. Най-палавото винаги ще намери начин да направи беля. И сами е щастлив! Добре, ами време е да събудим бате, защото... Ако не се вече събуди от тези свирки. Отиваме да будим Дани. Честит рожден ден, Дани! Честит рожден ден, скъпи Дани! Честит рожден ден на теб! Айде! Кой е пораснал, мами? Кой стана голям търмък? Леле! Харесва ли ти? Да, и усмицата. Ура! Мама е по-щастлива и от Дани, защото е станала мама. Така че аз имам празник и аз си кеф. Поне усмицата е оцеляла. Получава шапка. Ей, айде слагай. Какво пише? Happy birthday. Да. А защо има украса вкъщи? Нямаше ли да ходим в Плейдей? Ами Дани, слушай сега, тати. Така, понеже сме объркали там едни неща и... Да ме казваш ли ме? Да. Абе, общо взето пред всяка работа няма отим в Плейдей, трябва да празнуваме вкъщи. И какво ли ме събудихте сега? Еми, ти имаш рожден ден и ние ще празнуваме просто вкъщи. Аз, ти, мама и брат ти. Просто ще си направим... няма да дойдат твоите приятелчета. Сега просто ще се празнуваме тук от дома. Мама ще направи торта. Даже може да направи такова видео как се прави торта от дома. И аз, ти и брат ти ще си правим такива игри с... Тук ще свирим с свирките, ще се гоним, ще играем с балоните. И така по този начин. Еми, мамче... Хайде сега, ще си го направим хубаво. Ще отидем в Плейдей и там ще се направим супер якото парти. Да, всички ще дойдат и ще се зарадват и ще си играете и ще бъде супер веселото парти. Чуй! Дани, татя, сега искам към камерата да отправиш пожелание към себе си за рождения си ден. Да си пожелаеш хубави неща. Да съм жив и здрав, много щастлив, винаги да имам най-добри приятели, да съм най-щастливото дете и да бъда обичан. Аз пък ти пожелавам да бъдеш здрав, да следваш мечтите си, никога да не се отказваш и само напред, главата никога надолу, винаги напред гледаме и се стараеме да бъдем послушни, нали? Да. Точно така. И да знаеш, че с мама много те обичаме. Дани, мамо, пожелавам ти преди всичко да си много здрав, много послушен, нали, малко повече отколкото си, много целеустремен, да постигаш целите си, да имаш много добри приятелчета около себе си и винаги да бъдеш позитивен. Бъди безкрайно щастлив, маменце, мама много те обича. Партито се мести в Плейдей!
И така намираме се пред Playdate Mall България, където рожден ден партито на Дани ще се развихри, ще има много игри, децата ще се забавляват. Гледайте, за да видите как празнуваме рожден ден на Дани 8 годинки. Йоу! Playdate. Забавлението започва в Мол България. Добре дошли в най-веселото място за цялото семейство. Очакват ви атракциони, подходящи за всяка възраст. Идеални за лични или фирмени събития. А кулминацията на всяко парти – тортите от 100 грама сладки, красиви, вкусни и незабравими. Тематични украси, креативни менюта и вълшебни детски мечти оживяват в Playdate. Playdate. Мол България, тук започват най-хубавите спомени. Нямам търпение да дойдат децата. Сега ще играеме Squid Game. Който падне, той губи. О, да! Давайте, нарежете Squid Game. Правят игра на Squid Game, който падне, губи и излиза от играта. Готови ли сте всички? Броя до 3, който бъде ударен трябва да отпадне и да излезе. Ясно ли е? Почва 3, 2, 1, старт! Така, деца, искате ли след малко да направим една голяма криеница? Много се забавлява, много е яко. След малко ще играем и на криеница. Така, правилата на играта са следните. На първата игра всички се крият, Дани ви търси. А на втората игра всичките търсиме Дани. Можем да се местим, ще имаме време. Дани трябва за 15 минути да намери всички и после всички за 15 минути трябва да намерите Дани. Някой ще ми бъде помощник. Те са отбора на оранжевите. Добре, решихме, избрахме отбора. Как ми се казва отбора? Отбор портокал. Портокали. Готови ли сте? Да! Не чувам, готови ли сте? Добре, добре. Значи сега, вие двамата отивате и се обръщате с гръб ето там. Ама навсякъде ли има? Вие сте, там стоите с гръб, тук с гръб и не гледате. Тук стоите с гръб и не гледате, нали? Хора, лайквайте, за да намериме просто хора. И се ударите и се това камбанка с... И с Twitch Wiki. И с Twitch Wiki. И за Twitch Fishing, да, обаче най-вече за Roblox. 15 минути навсякъде лабиринтите, плюс батутите. Давайте, имате 15 минути да бъдете намерени. След 3 минути тръгваме да ви търсим. Газ, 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 газ! Искам да ви питам един важен въпрос. Roblox или Minecraft? Или Roblox, Minecraft или Brawl Stars? По принцип с него играя Minecraft в къщи. Да. На мен ми е най-любимата игра Minecraft и на него също. Тате, скриха ли се? Имате още колко? 2 минути, докато започнете да търсите. Ако не последвате и двата канала, направо ви хващам и мятам от терасата и ще ви преследвам. Боби, не говори такива работи на хората, те сега бъде идват, не виждаш ли? И така, времето за криене изтече. Момчета! Видях един как пресича, видях. Аз знам къде се крият. Ела. Чакай. Hello guys! Dani! Nelin! Nelin! Вие сте къде са палките? Криеницата рязко се превърна в гоненица, така че в момента не се крият, в момента се хващат. Дани, целта е да хванете всички. Който е хванат, трябва да търси да хване този, който не е. Между другото, най-неоткриваема беше Шарлиз. Шарлиз се беше заровила в топките. Да, аз я видях. И никой не можа да разбере къде се скрива Шарлиз, тя се бе скрила най-добре. Шарлиз е победителка.
Всички сборен пункт при мене, защото отбора на оранжевите портокали ще се крие. Всички ли сте тук? Да! Добре, целта на играта е следната. Трябва да се заловят оранжевите. Отбора на оранжевите трябва да бъде заловен. Даваме им 3 минути преднина. Готови ли сте за екшън? Газ! Мигновено заловен. Припасам, Дани. Имаме пострадал, заловен. Искате ли да направим следната игра? Аз ще се крия, а вие всички трябва да ме намерите. Добре, аз ще се крия, те ще ме търсят. Добре, сега моя ред да се крия. Но аз ще избягам и няма да бъда в зоната. Дай камерата. Виж как си, ма ти снимаш и така на кръста си. Трябва лицето да си снимаш. Като по новините. Няма да знаят къде съм, защото ще се скрия в туалетната за майки. И хора, не знам къде може да се скрим. Аз знам. Така напред. Абе, той голям човек ще се види лесно. Ти, ще го намерим за 3 секунди. Да видим дали някой ще се сети, че съм се скрил в... Само искате ли как съм се... Вече мина 1 минута и имаме още една. Аз ще стоя и ще чакам тук. Да видим дали някой ще ме открие. 9 минути минаха! Айде! Търси ме! Тук съм се скрил. Трябва да намериме Стефан. Ето го, Дани. Къде е Стефан? Чувам ги. Не е тук, не е тук. Търсят. Чувам ги. Дали някой ще засети да отвори вратата? Мале, отвори за сега, ще ми сби зъбите. Добре, сега отиваме на трамплините. Тук къде бях трамплините? Плана е следния, хора. Ще пробвам да изляза и да видя дали има някой отпред. Да се промъкна. Намери Габриела и Сами. Ето го, дай. Ето. Бях на косъм. А те всички минаха покрай мене и само Нелин ме видя. Всички ме подминаха. Добре. А каква торта обичате да дадете? Каква торта? Шоколадова? Шоколадова ли? Дани, каква торта обичаш да ядеш? Шоколадова! А торта шоколадова ли? Ами мисля, че да. Знаеш откъде е тортата? Да, пристигнала е от Майнкрафт. Пристигнала е от Майнкрафт тортата. Де е тортата ти от 100 грама сладки. Благодаря на 100 грама сладки за уникално вкусната торта с вкусно трюфел. Ще отбележа в биото да видите сайта им и какви сладки изкушения имат. Торта! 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 Happy birthday to you.
Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. Happy birthday. Благодарим на Playday за предоставеното щастие, което организираха за нашия син. С удоволствие ще ви посетим пак. Беше страхотно, наистина голямо забавление за децата. Още не може да ги изкараме и да си тръгнем, но наистина страхотен празник организирахте. Благодарим от сърце и на 100 грама сладки. Благодарим ви, че останахте до края на този рожден ден епизод. Дани, доволен ли си, мамо? Да, много съм доволен. И ние сме доволни. Благодарим на Playday И на 100 грама сладки за предоставената торта на Playday за страхотния вълшебен рожден ден с много забавления, много игри. Всичко беше наистина страхотно. Благодарим. Уникално гостоприемство от страна на Playday. Препоръчваме наистина. Пак ще дойдем. Пишете своите пожелания за Дани. А ние сега отиваме да почиваме, защото имаме... И да си отваряме подаръци. Най-вече. Ние ще спим. Да. Не. Чао! Чао! Ела тук да кажеш чао, ела. Ела да кажеш чао. Той казва чао. Хайде кажи чао на хората. Кажи чао! Кажи чао. Кажи чао. Хайде. Чао! Чао! До нови срещи! До нови срещи. До свидания. Дай целувка. Дай целувка, тати. Дай целувка. Седи ли си целувка? Той набела, да. Набела ли даваш целувка? Хайде та. Добре, супер сме. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. It's your birthday. Happy birthday. Happy birthday.